Здравейте, знаете ли къде се намирате? В поредния епизод от Будапешта Тунинг Авто Шоу. Днес ще гледаме класически тунинговани автомобили. Всъщност не класически, ми автомобилите, които ние харесваме, не толкова скъпи, но тунинговани, даже и леко стари, но не и ретро. Turbo. 96-та година, бате, 400 коня от 0 до 100, 4,3 секунди, почти 300 км в час. Скромната сума от 150 000 евро. И аз викам, ефтини коли, днес сме щели да гледам. Само искам да го видите. Леле, бате! А тука синичкото 911 993 RS обаче. Атмосферно 300 кони, обаче 1200 кила. Заключението за Porsche-та какво е? Е, гати якото! Тук започваме една сериозна редица, само класики жара. Имаме Mitsubishi Lancer Evo 4. Nissan 300 ZX, 85-та година, леко пипнат отзад, раздут с спойлер. И абсолютната икона на всички Honda G на света, Honda NSX. 96-та година, два VTEC-а сложен в едно, 3000 кубика, 5,2 секунди от 0 до 100, 1370 кг. Скромна сума от 65 000 евро. Къде се чуло и видяло Honda с мотор отзад? Не отзад, средно разположен. Ламборджини, ей! Следващия кой е? Дядото на нашия любим GTR. Skyline GTR. 96-та година от 0 до 100, 4,6 секунди. Бързи са били нещата. Ако имате стари туби, останали от дядови, по времето на ембаргото на бензина не ги свърляйте, защото те са ръждясали, вече бензин не може да сипвате в тях, а и не ви и трябва, на всеки да има бензин оттам. Вижте как да си я направите. Вътре ще си я разграфите, ще може да си носите кутийки, алкохолен с чашки, носиш тубата и като види кувшията и веднага ще каже. Къде бе? Викаш, не бе. А бе, тръгна съм. Имаш ли ми 10 кила бензин? Той веднага ще избега. И който ти каже, че има ти 10 кила бензин, значи иска да се сподели нещо с теб, защото ти е истински приятел. Ти му викаш, седи, аз ти дам гориво. Отваряш седата на пейката пред мока и като почнете да сипате гориво, само затварите на недоти други комшии. Ще вържиме нещата с 400 автомобила. Купувате го на женати, седанче, доврато, отзад с ремаркенце да си вози гримовете. Веднага вие вместо взет тройка да си взимате купе, ще си вземете трабант, защото е едно към едно, а пък семейно ще си вземете шкодичка, тунингована. И за да не останете по-назад, веднага един жигулатор в оригинален вид. Трудно може би ще намерите в този вид за около 20 000 лева. То даже не знам дали е Hot Rod, ама то си пише от Маниче Лот, ама е Hot. Започваме една специална редица само за италианците, за макароните. Две Алфи специално за Стоил. Стоиле, ти си знаеш, нашия Стоил, да не се чудите, има абсолютно същата. Влага хиляди левове в нея, за да стане някакъв тунинг проект жесток. Ето го бе, той го има вече. Интересното е да им видите задниците. Така са скосени и са направени, особено дясната Алфа прилича на Ламборджини Миура. GTV 6-так 2.5. Сериозна работа. И продължаваме с ланчите. Едно време беше по отдела България. По тех тия Делти интегралета почваше се. HF Turbo 4x4 с малките раздувки, с големите раздувки. Еволюционе 1-2 с малкия фар, с големия фар. 200 коня 4x4 Turbo беше самолет. И Мартини Рейсинг, шампиони цел живот.
Заключението е, италианците си хубавци. Като сложи гелчето, като ги понапипа, това е, дизайн има. Две мнения няма. Това прилича на богомолк, дето е готов всеки момент да му биеш иншамър. Какво странно нещо е, то Луидио Финес как ги е карал едно време е така. Още не знам. Леле, тая Шкода как са я барнали. На живо трябва да я видите. Маниче едно окачване. Леле, каква джанта има? Една длан, свити гуми и шито салонче. Леле, какви часовници има вътре. Яко ме кефи. Той ми се струва уличен бияч, стрит файтър. Леко матов, да не се вижда с леко фолио. Много сериозен мотор отдолу, показаните го познавам. Джантите изнесени навънка, сериозни от теска. Олекотен и доста бърз. За улицата да ги пердаш, ще се чуят какво става. Една много яка легенда. Ford Sierra Cosworth, само че тук имаме 6-цилиндров мотор. 24 клапа на бат. Сиерата си е Сиера. Едно време яко ралиджийка беше. Сега вече няма. Ретро легенда е. Значи, ако ти е напрегнато през деня, абе сложете си едно е такова фолио да ви е червено и като си гледате навънка, живота ще ви е прекрасен. Почваме с немската работа. 190, два Варбурга с Volkswagen-ови мотори. Тавани се махат, шибидаци, кабриолети, хедерси. Сериозна работа. Гле, да рете лапе кучето, ще са го вързали с инжир. 525 акулка. Петичката е в абсолютно оригинален вид отвътре, обаче отвънка е на окачване с джанти. Специални перки за охлаждане. Леле, мале! Е, гати стронявицата. На всичкото отгоре автомат. Тия папате, американците си направили El Camino. Е, ние сме си направили, немците. Mercedes Benz 190 El Camino. 190-ка раздута отзад пикапче. Да си возиш, ама явно вози бърже да ви кажа, защото може да си е дрифтърка. 320 коня, 5 литра. 4 секунди от 0 до 100. 20 на 100 била харчева. Сега ще ви покажа един Mercedes, който е адски рядък. Mercedes 300C, 3.4 AMG. Во врата 124-ка, 272 коня, 330 Нм, 5.9 от 0 до 100 по това време. Бате, много е красива, бе. Абе, едно време много яки коли правяха абсолютно различни една от друга, бе. Леле, намирам се в зоната, в ареята, така да се каже, на японец. От тук Honda Accord-че, Nissan-че 350, а от ясната страна... Освен двама тия, където ни пречат, да, минават така, че няма значение, че аз искам да ви покажа нещо, но тех не ги интересува, ще ги зачакам. Добре, минаха. Започваме с Mitsubishi Eclipse. Бате, е втора генерация, бе, гей колко е красив, бе. Няма нужда да го правите на този бърз ярост. 3000 GT с ляв волан. Това също като моето, бе. Това е Eagle Talon за Америка. Иначе Eclipse. Турбо. И сега какво ще правим? Аз имам същия. И ще едно старче да направим, да ги пробвам. Honda Accord, поврата американска. Ти американците, значи хубавата Honda да е фанат, е така да я направят. Камион, ако мога да стане. Красива е. Огромни джанти в калницата. Яко! Лукс! OMB Lighta Plus! Къв плюс, бе! Гледахме поредния епизод от Унгария. Тунинг шоу. Леко пипнати автомобили. По наше време, така да се каже. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Bricka.com, YouTube, Facebook, Instagram. Там ще се абонирате за канала, за да мога да гледате. Гледайте следващия епизод, който не го знам кой ще бъде от всичките тук от шоуто. Ще има и мадами със сигурност. Ето ви едно интересно голфче от Флорида. Супер различно. Това е положението. Хай, че отивам да снимам другия епизод. Вече съм смазан, нямам крака, нямам апарат, нямам лента.
На оператора е такива ръки има вече. От това да носи апарата и да ме снима. Писна ми от едни и същи коли, от тунинг коли, искам се прибирам вече в България, да си гледам нашите си тунинг фестивалчета. Е такива малки и скромни. То веха трабанти, костенурки, всичките имам чувство, че са ги събрали и искат да ми ги покажат. Изморих се, писна ми и напускам. Шегувам се, много е яко. Това усещане, което мога да ви го даде. Това нещо, ходете бе, моля ви се, бе, яко е.